Искаме и имаме волята да сме начело, да движим и оформяме нашето бъдеще. Знаем ли, че произвежданите в България продукти на Festo присъстват във всички водещи индустрии? Всъщност, наши компоненти присъстват в индустриалното производство както на предпочитаната марка козметика, така и при опаковането на любимия ни шоколад, сладолед или напитка. Нещо повече. Индустриалните решения на Festo са в основата на асемблирането на мобилните телефони, батериите на електрическите автомобили и много други. Festo производство интегрира всички основни функции, необходими за създаването на иновации – развой, инженеринг и производство. Използваме синергията между тях, като си партнираме и с други компании от глобалното дружество, за да създаваме продуктите на утрешния ден. Целта ни е да изградим най-модерния завод за електронни продукти в България и да се утвърдим като водещи в това направление. Развоят на нови продукти се осъществява в Техническия инженерен център в България, най-големият развоен център на Festo извън Германия. Инженери от София и Габрово работят в направленията Electric Automation, Pneumatic Controls, LifeTech, Electronics and Assembly. От завод за монтаж на кабели и позиционни сензори, дружеството се превръща в най-модерното производство за електроника в България, което включва контролери за автоматизация, флуидни сензори, пропорционални вентили, сервомотори, стъпкови мотори, децентрални задвижвания и специфични електронни и флуидни модули за медицинската индустрия. Стабилният растеж на електронното производство се дължи на отдела за производство на инструменти и детайли в Смолян, създаден преди 18 години. С бързи темпове продължаваме да изграждаме компетенциите, нужни за успешното ни развитие като компания. Въвеждаме множество нови продукти в направленията електроника и задвижвания. Отговорни сме и работим като един. Поради специфичните изисквания за чистота на продуктите за медицинската и лабораторната индустрия, беше създадена така наречената чиста стая, където параметрите на околната среда се контролират всеки час. Това ни дава конкурентно предимство за навлизане в полупроводниковата индустрия. Заводът на Festo в България е първият, в който всички оперативни отдели през 2023 година достигнаха 4 звезди на прилагане на стандартизираната производствена система на Festo. Те имат пълна отговорност за качество, себестойност и срочност на доставка, а процесите следват потока на стойността с цел елиминиране на загуби и добавяне на максимална стойност. Ежедневно проследяваме показателите на Shop Floor Management, включително в реално време в дигитален формат. Внедрили сме световна система за оперативно и административно усъвършенство, в която интегрираме всички отдели, т.е. цялата верига на доставки. През 2023 година започна цялостна реконструкция на първия етаж. Вече е изграден модерен цех с прототипен участък за нови изделия, както и специализиран склад за съхранение на електронни компоненти. Благодарение на синхронизираните дейности на всички екипи се справихме с предизвикателствата в строителството, възникнали от кратките срокове, от непрекъснатото развитие и надграждане на проекта, но успяхме да изградим модерен цех за високотехнологично електронно производство. В основата на успеха винаги са хората. Всички над 1000 служители в София, Смолян и Габрово са двигател на нашето бъдеще. Наличието на високо квалифициран персонал, програмите за развитие на умения на бъдещето и непрекъснатите инвестиции в обучение ни помагат да се превърнем в високотехнологична компания. Двигател на промяната – това са служителите на Festo. Със своите компетенции, ангажираност и отговорност, всеки един придава стойност по пътя към превръщането на Festo в технологичен хъб. И пак нашите служители са тези, които задават пулса към иновациите и технологиите. Driving our future – това е мотото, което нашите служители избраха да представлява компанията ни. Разработката и производството на високотехнологични продукти с марката Festo в България са импулс за устойчивото развитие и успешната история на компанията. Ние сме двигатели на бъдещето. Бъдещето е при нас.